Здравейте хора, аз съм Falcon VG и тук сме в моята кандидатура за Fast Private Server. Така, нека да започнем от първото нещо, което поставихме на самата кандидатура. Ето това е то. Тази къщичка, ето я. Мъничка. Това е като за първите дни в самия урок, макар че като тук. Не съм ги завеждал, защото завеждам в маса много добър, но да речем вътре си напълним с честове, такива лего и такива неща. Да, ето така изглежда. Тук съм сложил ето така. Декорациики съм направил. Да ми харесва този как се получи. Ето това така. Пробвах да получи нещо такова и се получи такова каквото исках. И добре стана, тук е едно посорче за това да се гледа, макар че тук съм слушал повече. Така, след това, като тръгнем по пътечката, ето тук виждаме и дървета възни. Тук има две дървета, къстъм дървета, на мен, аз такива да къстъм дървета мога да правя. Ето това дърво не се получи, кой знае колко. Не стана кой знае колко добре, но на мен лично си ми харесва. Ето това е другото. Те са ми малко така с клей, по-весели са едно, по-смешички, но са всяки. Ето така, тук е едно езерце. Така, след това продължаваме по пътечката и стигаме до тази по-голяма къща, която не съм я обсъвеждал, мислях да обсъвеждам, но вътре се получи един блок широко и няма как да се обсъдете и самата кула нагоре един блок и малко трудно ще стане. Така. Нека ви покажа отвън. Ето така, тук е нещо като не терас, не знам. Ето така да се влиза. Да, ето така, отстрани. Значи, самата това представлява една къща ето така. Една къща ето така и една кула тук. Се са съединени. И се получи доста добре. Тук е едно пак малко прозорче съм сложил. На самите къщи пак съм сложил такива на колата, не защото стават пътя претофено. Да, ето така изглежда като цяло. Прозорците са еднакви навсякъде. Тук там съм сложил някакви такива, където е един блок. С стена. Ето така съм сложил като подпори и отново съм сложил същите ето такива. Листа, нали? И тук вратички, които не знам, ме изглежда доста яко такова за свързване. И ето това тук и доста яко се получи, с едно папира на цимент покрив. И както и ето тук. И да, цяло доста добре се получи. На мен си ми харесва доста как се получи. Те са пъти, ще повторя на съм. И после продължаваме ето тук, ето така. И тук е едно кранче, никога не съм стоял кран. Мразя да не е симетрично, като тяло опитвам се да е симетрично, но понякога и го правя несиметрично, защото остава понякога по-яко. Така ето това е моята представа за кран. Не съм правил никога кран, ето това се получи така. Но на мен си ми хареса доста как се получи. Пак го повтарям, не знам защо. Тук пак и ни върчета. И тук после продължаваме към главния площад, нещо такова с фонтанче, макар че май трябваше да го направя тук в центъра някъде, но си ми хареса как се получи. Но пак го повторих нещо. Не знам какво ми става, за която на клипаше кандидатура за Fast Private Server. Хареса ми как се получи. Да. Ето тук така изглежда самото площадче, не е някакво претруфано, нали, като цяло, освен като не изключим сексите, които са така доста шарено косама и приятно, нали, не е някакво умряло такова, приятно е. Ето така изглежда доста качко. И ето тук вече е едно нещо, което не знам, просто на мен си ми харесва доста, защото никога не съм правил и поне никога не съм виждал да се правят каруци. И не знам, ето тук така, сега тук човек се е паркирал каруцата. И да, и той самият човек е сигурно е някакъв търговец, тук спира си търгува, което му ги няма. Така, само да пробвам нещо, ето така. Тук, ако сложа така и така. И това е кончето, само да
Хост. Прави преход. И жент. Къде има жент? Фейл ме доста. Айде, по-бързо, намери се. Ох, няма значение, но и тук нали слагаме две макарета да речем, макар че не трябва да има макарета. Нищо, да речем кончета и ги връзваме са там, колко малко изглеждат. И ги връзваме нали са там, само да ми пишат Skype. Да, малко доста фейл станаха, нищо, връзвате ги ето са там и се носа дърпат това, да речем връзват това по-големи кони на тези две малки макареца. И така, доста яко ще се получава. Само да спусна такива. Да, и да, като цяло, това е самата кандидатура. Сега според мен се получи добре, само също тук някакво такова. Колко? Това е. Да. Нали, надявам се да ви е харесал. Аз го правя, снимам и играя Minecraft, така че на мен да ми харесва. Нали, надявам се и на вас да ви е харесал. Ще снимам в сервера със сигурност. И да, мисля по-скоро да пускам самата кандидатура, но просто нямах възможност да снимам. Имах малко проблеми с качването. Интернета, нали, като цяло, вече си ги оправих проблемите. И да, хора, да, искам да вляза с сервера, защото там играят много големи пичове. Аз съм бил и в Darkcraft, но просто не мисля, че можех да игра в сервера, в който нали, главният, състателят на сервера, така се каже, Dark Style Play, постоянно ви кара да играете играта както на вас не ви хареса да играете и затова просто се отказах от самия сервер. И да, много искам да вляза. Това е много хубав сервер с много яки хора. Като цяло и там играем един от петте ми най-любими майнкрафтери. Като цяло са хем игране на играта и билд. Това е Вико. Вико клещи пъти си много голям пича. И особено в предишно с неговите къщи, като си върна с военната тълпа за простотата. Не знам просто какво да се светвам. Всичко му се получава, има такова въображение, не знам. И да. Надявам се да ви е харесало. Лайквайте, абонирайте се. И така. Да, до скоро. Аз бях Welcome BG. Чао.